Значи, това, което просто би било добре да се каже с тия води и да се знае, стига да не бъркам нещо, значи първото нещо, това, което се вижда, което се знае, което нали го гледате. Тук минава канал. От този канал се взема вода. Значи ето го канала като трасе. Единият вариант, при който може да се оттича водата е тук. Така, канала продължава надолу. Така, другото място, където може да се оттича вода и има някакъв канал е това. Ето го и него. Така, другото място, откъдето взема за натаяването и за тая вода, която е тук. Значи, тук от това върви канала, от него по тая вада, там както ще да се каже, очевидно е тя. Така, до някъде, нали, прекопана е сега, видяно е, и тук някъде има нещото, което е водовземането и тук се задържа тая вода. Къде, какво е, тук вече не е ясно. Въпросът е следният. Значи, очевидно тук на този мост се вижда, че вода върви и то върви не малко. По цялото трасе, къде какво се губи, накрая е това разстояние, което е абсолютно малко, грубо казано от тук до тук, водата, която влиза, от тук я няма. Значи, това разстояние тук. Не бих казал, че е нещо, което е нали, трябва да се натъй, нещо трябва да стане. Нямам представа, въпросът е, че тук нещата изчезват, водата я няма. И вече ако има тук, по този канал евентуално ще тръгне надолу и ще се напълни нещо. Нещо е такова.